Кирилица. Днес с името кирилица се наричат група азбуки, които се използват в различни езици в Източна Европа и Азия. Кирилицата води началото си от България. Тя е една от двете азбуки на старобългарския книжовен език. Братята Свети Кирил и Свети Методий са създали първата славянска азбука – глаголицата, за да могат славяните да пишат и да водят християнски служби на своя език. Те, заедно със своите ученици, са обучавали свещеници и са създали книжовността в България. Глаголицата не прилича на съвременната азбука. По-съвременната азбука, кирилицата, е била създадена от Свети Климент Охридски, един от учениците на Кирил и Методий, в България в края на 9, началото на 10 век. За кирилицата той е използвал буквите от гръцката азбука като основа и е създал 12 нови букви за славянските звукове, за които няма букви в гръцката азбука. Климент е създал азбуката и я е нарекал на името на своя учител, Свети Кирил. През средновековието кирилицата се разпространява в други славянски и неславянски държави. В Русия кирилицата се приема от старобългарската литература. Езикът се редактира и така се създава църковнославянският език. По-късно, когато България е под турско владичество, църковнославянският език навлиза в службите в българските църкви. Днес в много храмове в България се служи не на съвременен български език, а на църковнославянски. В България на 24 май се празнува Денят на славянската писменост и култура. На този празник се почитат Свети Кирил и Свети Методий и всички техни ученици, защото те са създали и разпространили писмеността в България и сред други славянски народи. На 24 май още празнуват всички български училища, учители, писатели и просветители. Учениците поднасят венци на паметниците на просветителите и дават цветя на своите учители. Наше очередное занятие подошло к концу. Надеемся, оно было полезным и познавательным. Смотрите видео и закрепляйте знания с помощью упражнений на нашем сайте strangerschool.com. До встречи на новых занятиях. Успешен день! До виждане!